Здравейте, казвам се Иво Румов и вече 15 години влизам зад бара, за да радвам хората с интересни и свежи напитки. Най-странната поръчка, която съм получавал през годините, може би е мохито без лед. Според мен един добър коктейл не може без качествен лед. Епик фейловете зад бара със сигурност не са един и два през годините, но най-честата хипотеза е да забравиш да поръчаш някоя от съставките. Добре, че супер яките доставчици на eBay спасяват положението винаги. Съставките, които всеки трябва да има вкъщи, за да прави добри коктейли, трябва да са на първо място качествени и свежи. Ако трябва да ги обобщя до 3, може би ще бъдат цитрус, подсладител и газиран миксер. eBay предлагат по много от всички изброени. Коктейлът, който винаги спасява положението, когато не знаеш какво да предложиш, е джин тоник. Когато погледна някой, мога с 85% точност да преценя каква напитка би харесал. Коктейлът, който мразя да правя, хората обожават да поръчват, е оранжев. Има видове коктейли според сезона, според частта от деня, в която се консумират, според настроението със сигурност. Ако можех да пия само един коктейл до края на живота си, би бил Дърти Мартини. Барманството, събрано в 3 думи, за мен е игра с публиката.